Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Отново сте с предаването Среща, което ви дава една невероятна възможност да се запознаете с хора малко по-различни от представители за телевизионни герои във вашето съзнание. Ние не сме телевизионни герои, ние сме свидетели. Свидетели в един процес, който продължава вече хиляди години. Свидетели на това велико действие, наречено творение, сътворение, по-късно преминаващо в спасение. Ние сме свидетели на всемогъщият Бог, свидетели сме на Неговият единороден Син, Господ Исус Христос, и това, което Той направи и продължава да прави за индивидуалната личност и за цялото човечество. Ние сме свидетели и на третото лице на Божеството, Святият Божий Дух, който върши една невероятна работа и в 21 век по лицето на цялата планета Земя, докосвайки и живеейки в сърцата и променящ съдбите на милиони, бих казал милиарди хора, които стават, както и Библията ги нарича, нови създания в Христа Исуса чрез Него. Останете с нас, ще бъде интересно, имам специален гост, така че ви очакват незабравими мигове в нашата среща. Днес в студиото на Българска християнска телевизия, в предаването Среща, имам гост, който е известен в България, в християнските среди, още повече известен в ромските среди. Това е епископ Асен Христов от Разлог. Добре дошъл в най-после в студиото на Българска християнска телевизия. На вас и на вашата телевизия, както и на всички ваши зрители. Здравей. Радвам се, че можем да застанем заедно пред телевизионните екрани в края на краищата. Ние се познаваме доста отдавна с теб. Разбира се. Имахме взаимни активности преди години и това ни даде повод да придобием доверие един към друг. По-късно, така, аз малко по-отстрани наблюдавах твоето развитие, което е, ако кажа, парадоксално в очите на българите, няма да сгреша. За това ще говорим след малко. Ти си епископ. Какво означава всъщност думата епископ? Нека да започнем от там. И на кого си епископ, и какви са твоите енореаши, и така нататък. Епископът е гръцката дума за надзорник. Тя означава, както и Ефесяни говори, че ние не сме поставени да бъдем началници на стадото. Напротив, ние сме поставени да усъвършенствуваме, да помагаме Божи човек да бъде усъвършенствуван и приготвен за всяко добро дело. Тоест, епископ може да носи в себе си значение на повиша титла в иерархията, но в никакъв случай не означава, че тя е лишена от смисъл да помага на хората. Тоест, нещо повече да добавя. Преди да бъда избран като епископ, аз съм и баща, аз съм и съпруг. И така както трябва да бъда навсякъде в своето призвание, което съм приел. Това са решили братята, сестрите ми, хората около мене, така че аз служа и на тях, а и разбира се и на моето семейство. А ти пастируваш и конкретна църква в точно Разлог. Точно така, в църквата в Разлог. Най-хубавата църква. Най-хубавата църква. Да. Аз съм ви бил на гости. Наистина и като сграда е най-мащабна, и като съдържание, като личен слава. Състав. Вие сте прекрасни хора. За това ще говорим само след малко. Всъщност, аз не пропускам да попитам моите събеседници. Никога не пропускам. Добре. Как и защо са повярвали в Бога и защо живеят този живот? Защото много хора ни гледат, те казват, добре, аз също вярвам в Бога, ама не живея живот такъв, какъвто вие искате да живеете. Вие не знаете как да живеете. Да. Така ми, често пъти ми казвам. Така е. И какво означава това? Не зная, няма да го коментираме, обаче, добре, ти защо и как прие Бог?
Така ли се роди? Благодаря за хубавия въпрос. Благодаря за хубавия въпрос. Понякога е трудно да разкажеш 30 години от своя живот в рамките на 3 минути, но ще се опитам да кажа най-важните неща. Бях на 4, когато мама почина. Останах сирак и прекарах детството си в така наречените тогава сирачески домове. Дълга история за разказване. Удари ме мотор, точно там, където е църквата ми сега. Точно на място, в което проповядвам, главата ми беше деформирана, имах опасение за вътрешни травми на мозъка и те не даваха начин не само да, нали, да се развия, но просто отказах, че няма да оживея, няма да оцелея. Мама почина, останах да живея. След това от недаващи никакво бъдеще и надежда за мене, в днешния ден аз мога да кажа, че съм чудото на медицината. И не само, че ума ми работи за Божия слава и се развивам добре, и мога да кажа, че имам брилянтна памет. Това, което беше за лекарите, за медиците, аз не съм против медицината, напротив, но казвам, че Бог е над всичко. Преди 27 години, пак на същото място, катастрофирах с мотор. Няколко дена по-късно нямаше надежда отново за мен. Пак на същото място, в същия град. Значи един път улица. Беше ударен като 4 годишен. Като дете, и после на 26. После, на 26 години, на същото място, пак катастрофа. Пак същото място. Сега, нека да не влиза в някой, да не вземе да мисли, че това са някакви такива свързани неща с нищо подобно. Божия план е да бъда доведен до него по-близко. Сега, когато катастрофира, ти в какво състояние беше твоята вяра? Значи, аз не бях вярващ човек. Мога да кажа спокойно. Както мнозина християни в България смятат себе си наследствени християни. Това защото, примерно, баща ми е християн или майка ми е християнка, не ме прави мене християни. Тоест, ако Бог е баща на баща ми и на майка ми, той на мене запада дядо. Тоест, ако той е баща на баща ми, значи е дядо. Той не може да ми бъде баща, а не може да кажеш на баща ти дядо. Аз говоря за едни истински взаимоотношения с Бога. Тоест, говориме, че на основание на вяра в Него и чрез познанието на тая книга може да имаме истински отношения с Бог. До тогава аз не ги познавах като такива. После се случи това, след тая катастрофа, мога да кажа, бях парализиран, лежащ на леглото на 26 години и в една такава ситуация бях изгубил всичко. И така, не искам това да бъде причина за размисъл на аудиторията, на вашата уважавана аудитория, че тогава исках да свърша с живота си. Изгубих всичко. Изгубих надежди, изгубих приятели, изгубих всичко, което имах. Нямаше за какво да се хвана. Болката за другари, четири стени около тебе, без надежда за утрешния ден. И тогава сънух един сън, който промени живота ми завинаги. Качвах се по една стълба нагоре към небето. Всички хора бяха там, толкова спокойни, щастливи, радостни, сияещи. Аз бях с тях, но не бях част от тях. Пееха песни и очакваха с някакво неизразимо любопитство и нетърпение нещо, което ще да се случи. Аз не знае какво правя с тях. Всички влизаха през една врата, като дойде моя ред, вратата се затвори и останах сам. И чух един глас, който никога няма да забравя. Глас като много води, както християните казват, който ме обзе, аз се разтопих в този глас. Говоря някакво езика свободно. Прекарал съм доста време по академичните скамейки, но мой език е слаб и не мога да изкажа да кажа това бяло, колко е бяло, колко сладко беше, колко дълбоко това бяло беше, но всяка клетка в моето тяло вибрираше с този глас. Любвеовилен, знаех кой съм, но в същото време респективен и той каза няколко думи. Сега не е твоето време, сине. Аз го питах, мога ли да видя какво другите са видяли, къде отиват тия всички другите, и каза, че ти Библията. Това беше всичко. До тогава аз бях атеист. Бях комунист. Вярвам в тая идея. Не говоря нищо лошо против комунистите. Напротив, аз съм бил там, аз знам за какво говоря. Но говоря, че нация без Бог не може. Мога да разказвам дълги истории, но нека само да кажа един такъв пример. Виждали сте някъде богата православна държава? А бедна протестантска да сте виждали такава? А някъде сте виждали демократична държава без Библия? Не става. Всичко е свързано с тая свята книга. И аз благодаря за тая възможност, която ми давате в момента да кажа това, което се случва реално в живота на хората, които четат и променят живота си заради тая книга. Ако тая книга не беше в живота ми,
Повярвайте, аз ще да бъда поредният престъпник циганин по затворите, с дрога, с наркотици, с кражби. Също като една история, която се разказва за он европеец, който видял един канибал, който чете книгата. И като европеец изненадан видял, че бившият канибал от това племе чете книгата и му се усмихнал и му се присмял, казал: а, ти четеш тая книга, която вече само по музеите я има. И знаете ли какво отговорил канибала? Казал: господине, ако тая книга не я четях сега, вие щеш да бъдете моята сутрешна закуска. Така че аз искам да кажа и на хората, че всеки един ром, който чете книгата, всеки един българин, всеки един американец, пред Бога всички сме равни. Отвънка е кутия. Какво има вътре е важно. Ако бяха по-различни, щеше да има, да кажем, американците 6 ръце, защото са по-добри от нас. Или пък, да кажа, евреите 2 глави. Погледайте и вижте, че всички сме еднакви вътре. А България има такава ценностна система, която много хора по света нямат. Обаче стоиме далече от Библията. Библията, нека да кажа и нещо повече, ние сме захранени, нека да кажа, ортодоксално, православно. Нищо исторически тя изиграва своята роля. Църквата, но тя стои исторически далеч. Тя не може да посрещне нуждата на хората днес. И колегите, братия, съработници от православната църква виждат в протестанството противници, а не трябва да бъде така. Ако имаме един баща, комуто се покланяме, и той е баща и на православни, и на католици, и на протестанти, тогава ние не сме ли братия? Нищо против, аз не правя това политика, но трябва да кажа, че да търсим това, което ни обединява, не това, което ни разединява. И това е моята идея. Звучите доста убедително, епископ Христов. Вие по принцип сте един пример за развитие на личността, която ярко, ярко свети на фона на себе подобните понякога. Извинявам се, ако има някой обиден, но дали твоето развитие, за което тук след мъничко ще разкажеш, в образованието си, в духовната сфера и в други няколко сфери, не е повлияно от тези удари с мотора. Единия и другия. То просто така започнахме и така звучи. Да, нали? Това, което те отличава, примерно, от доста българи, а да не говоря за ромската прослойка в България, за ромския етнос, е твоята жажда за образование, твоята жажда за знание, твоето желание да знаеш повече, да можеш повече, да се развиваш. Я разкажи малко на нашите зрители за това какво може един ром да достигне. Да достигне, защото по принцип в България мнението е, че ромите са хора, които не могат да се развият нормално в култура, в образование, говоря генерално. Така е. Но ти си постигнал това. Започни. Аз ти благодаря за този хубав въпрос. От основното училище. Аз ти благодаря за този хубав въпрос. Първо, нека да кажем така. Петкан и Робинзон Крузо. Петкан беше образован от Робинзон Крузо. Ако Петкан не се беше срещнал, той щеше да си остане Петкан, защото го намери в петъчния ден, вероятно. Щеше да си остане само в петък. Нямаше да има нито събота, нито неделя в неговия живот. Значи, ходенето на училище не означава нищо. Ходенето на училище означава, примерно, че е ходил на училище. Какво е научил е отделен въпрос. И аз така се обръщам към всички, които имат възможност в момента да гледат вашето предаване. И учители, и преподаватели, и проповедници, и пастири. Образованието е процес. И затова се изисква голямо сърце. Да научиш един неук човек, той никога повече няма да бъде сляп. Когато му отвориш очите, той вече вижда. И аз съм свидетел за това. Нека да кажа на всичките. Аз съм българин повече от всички българи на света. Аз съм роден ром. Обаче, както се е родил помака в България, както се е родил който и да е бъде, ако щете румънеца, влах или какъвто и да е, така и аз съм се родил. Да, има такова малцинство,
Но аз съм българин и съм развявал флага на България. Където и да съм бил, и аз не съм крил, че съм ром и няма да го направя, обаче преди всичко аз съм българин. Роден съм в България, имам българско гражданство и още повече. И по род, и по земя, и по кръв, и по припознание. Това е моето отечество. Това е моето отечество. Това е България. Аз обичам България. И когато говорим за образование, трябва да свържеме нещата. Тоест, образованието дава интелект. Развива, нека да кажа, ума. Тоест, ума е мускул. Ако вие прекарате време в като младите хора да ходят на бодибилдинг, нали? Явно, че с натрупване на маса придобият умения. По същия начин в университета вие може да придобият някакви умения на ума и способности. Обаче липсата на ценности е основна. Само едно нещо може да вдъхне ценности. А тук е проблема в цяла България. България има липса на ценностна система. Ние много лесно се пленяваме от неща, които бива и не бива. Българин трябва да е вкорен здраво в ценностната система. Българин има голям характер, топъл характер, балкански характер. Той е готов да раздели хляба. Той е готов да даде чаша вода. Той е готов да свали дрехата и да даде на ближни около него. И това нещо, говоря за образованието, ако я няма тая книга, тя... Тоест, това образование без ценностна система някакси няма да се върже. Ще имаме висок интелект без нежност. Добре. Започни от това образование, защото хората стават любопитни. Okay, okay. А лично аз съм любопитен да чуя, понеже не можах да запомня списъка с твоите учебни заведения и процеси, през които си минал. Ами, тя е дълга история. Аз не бих желал да бъда разбран погрешно. Далеч от мен е това да се похваля, освен с Бога. Прекарах доста време в училище и по учебните скамейки. Даже по-настоящ съм студент по право, трета година. Но си говоря за друго, как това образование променя живота ми. Как мога да бъда ефективен? Първо, нека да чуем какви са тези образования. Инженер съм по компютър и комуникации. Завършил съм комуникации в съобщителната техника, комуникации в, с компютри, IT технологии в съобщителната техника. После това имах бакалавърска степен в Москва, където завърших теология в Московската семинария. След това имам икономика, стопанско управление, бизнес администрация. Имам социални дейности, които съм завършил. И специализирах в Штатите. Магистър съм по богословие на Кливеланд, Тенеси, на семинарията в Божията църква. По-настоящем съм докторант на Аусбъри, на семинарията. И заедно с това и Кливеланд, Тенеси. Но, както казах, образованието е време, което прекарваш сега някъде. Сега учиш право, така да, ли? Да, сега право. Докато си почина, нали, ще мога да, както казваше един мой приятел, тая вече, докато поспиш, можеш да прегледаш тая книга. Имам чувство, че наистина удара от моторите. Сигурно, достатъчно би повлиял, така ли? Казал думата. В кръга на шегата, разбира се. Да. И така, това как те открои на фона на останалите? Има хора, които се срамуват от това, че учат. Крият се. Когато става въпрос за роми, аз съм имал допир с роми. Съгласен. Те просто ги е страх да не бъдат обидени от останалите. Тук искам така да обясня някои културни различия, които се получават. Значи, като че ли аз съм в средата на пропаста. От едната страна съм пръв между робите и последен от плебеите. Така има една римска поговорка. Тоест, ромите, имам конфликт от тая страна, че нали, съм дръпнал по-напред, а пък от другата страна другите... Но както и да е, тук не гледаме негативно тия неща. Не, искам не, да се обърна и да кажа на всички роми в цяла България. Образованието най-важно всичко. Образование. Това ще промени страната ни. Образование с ценности. Мама и тата да бъдат добър пример на останалите. По-добре е по-малко неща за вкъщи, по-добра инвестиция в децата за утре. Ако ние изпуснем децата днес, те са нашето бъдеще, те са нашето утре, обаче като ги изпуснем днес и не ги пратим на училище, това означава, че утре те ще бъдат неграмотни, те ще бъдат неуки и най-лесният начин да го направят е също като Петкан с Робинзон Крузо, както дадах пример. Тоест, липсата на образование е предпоставка за много девиантно поведение. А кажете ми какво се случва в църквата, когато един необразован човек може да бъде пастир или служител. Какво той ще научи останалите, когато не е бил на училище? На фона на твоите различни видове ценз, аз искам да хвърля малко светлина върху ромската общност
ромската християнска общност. Знаеш какво ми прави впечатление там? Там ми прави впечатление изключителната ревност вашите братя да стават пастори, да стават лидери, да застават на амвона, да ходят и да говорят по евангелизации. И другото, което ми прави впечатление, е, че голяма част от тях са абсолютно неподготвени в библейската област за това. На какво се дължи този стремеж да бъдеш първи там, някъде сред... Нищо човешко не ми е чуждо, мога да кажа така. Или, както някой се беше изразил, беше казал, че всеки светия има своето минало и всеки грешник своето бъдеще. Всички ние сме грешници. Всички ние грешиме, всички ние правим грешки, но тук моята молба към всички да разберат правилно това, което правим като послание. Нека да видя дали този призив е от Бога. Всяко нещо, което не е от Бога, може да е на всяка друга основа. Емоционална. Повярвайте ми, ако намериш 10 човека като тебе равни и те изравнят на техния статус и стандарт на живот, ти може да си прекараш живота много лекичко, без да се напълш. Но аз говоря за друго нещо. Моята идея на ходенето на църква е, че не е само спасението на душата за небето. Моето ходене на църква е свързано с промяната на живота, на стандартите, на ценностната система, на, ако щете, семейство, дом, близки, приятели. Както казвам често, за полета са необходими най-малко 2-3 крила. Най-малко с едно крило не може да се лети. Ако спасението е свързано с едното крило, социалният статус е свързан с другия. Кажете ми как си на работата в църквата, може да си добре за двата часа в неделя сутрин, ами останалите 6 дни, какво правим? И това е свързано всичко с ролята и влиянието на тази свята книга в живота ни. И така окоръжавам и братята, никой не се е родил научен. Ние се учиме цял живот. И аз продължавам да се уча. И така казвам, че трябва да чета. Пак казвам, не искам това да служи като предпоставка за съблаза на който и да бъде, но аз не лягам, ако не прочита 50 страници. Това е моята идея. И хубаво е да чета поне една-две книги на седмица. И то хубави книги. Време не стига. И така казвам на всичките, че ти не можеш да се излезеш на останалите, ако ти не си напълна себе си. Ако не четеш, ако не се образоваш, как тогава слепия водител ще бъде водач на останалите? Преди да те споделя какво направи впечатление в твоята църква, когато бях и контактувах с някои от хората, просто искам да кажа, че ромският етнос е надарен с една много голяма и силна способност да запаметява неща, да копира неща, да не кажа плагиатства. Това се забелязва да, ярко. Така. Това е във всички нации, не е само не, нас. Не. Наблюдавайки, аз го казвам не с дух на критика. Казвам го като констатация, като нещо положително и добро. Тая способност може би трябва да бъде насърчена, но в правилната посока. Съответно. Защото хората са много паметливи. Ние тук наоколо работим с някои от ромски църкви и моята съпруга, част от семейството, работеше с малките деца. Те помнят, те знаят, те наизустяват и това е, сякаш имам чувство, че са няколко, една поне конска дължина пред българските деца. Как може да се използва тая способност? Аз така ще се пошегувам. Някъде бях прочел, че ДНК-то на ромите съвпада с Дановото ДНК, което е било правено. А сега не търся, че ние сме едно от изгубените, нали, 10 поколения или 11 поколения, които са. Но говоря за нещо много съществено. И тук въпросът е много важен. Ромската душа стои празна. И природата не търпи вакуум. Кажете, без да правя никакви заключения, умните хора ще направят извод от това, което ще кажа. Ако тая душа стои празна, кой ще се насели в нея? Ние стоиме така на север от течения, които идват от долната страна. Те са на юг от нас. Кой спира тая бариера? Какви искате да бъдат ромите утре? Да бъдат по-близко до изтока или да бъдат по-близко до запада?
Това е процес на формиране. Вие виждате събитията, които се случват в България. Да ви говоря ли сега за Катуница, да говоря ли сега за Видин, да говоря ли сега, да не говоря за Пазарджик и другите неща. Природата не търпи вакуум. Тя се запълва. По-добре е да се запълни с тая свята книга, която доказва своето действие във времето. Или всеки път, когато са различни от ортодоксалните вярвания, секта. Не е верно, обърнете се, вижте дирекция по вероизповедания, кои църкви са регистрирани и защо са регистрирани. Има си закон в тая държава, редно да изпълняваме законите. Но аз говоря за друго. Всеки път, когато има възможност да повлияем на тия хора, нека да кажа нещо, което е така да се възползвам от широката аудитория, която имам в момента. Да си цигани не е срамно. Срамно е да постъпваш по цигански. Да правиш цигански номера. Така се е родил. Обаче да си останеш такъв и да продължиш да бъдеш такъв, някакси не струва. Човек се ражда и трябва да се усъвършенствува. И както дори и Христо Ботев го имаше, че дай на слугата да се напие и да забрави за робството си, или на свободния да се усъвършенствува. Всички сме равни. Трябва да отиде да се учи, трябва да ходи на училище. И така, примерно, някои от събратята ми се обиждат, като им се каже циганин. Прави са. Щом той се обижда, зачетете неговото мнение. Циганин е гръцката дума на циганос, или на житанос, или на житанос, или гитанос, от френски, от испански, от други езици, което значи, корена думата от гръцки е неконтактен. Тоест, ние не сме неконтакти, това не пасва. Нашата основна, така, нека да кажа, значи ром. Ром значи миролюбив. Човек, който не воюва. Вижте да видите, че на езици до някъде лингвистично се обяснява, че примерно ром, ние нямаме дума за война. Или пък така ще се пошегувам, че кхамни, значи на ромски слънчева, лъчезарна, бременна. На всички други езици е обременена, тежка, с неща, които са проблематични за нея. На ромски жената майка е наречена слънчева, лъчезарна. И това ли ражда по толкова много? Сигурно, деца? Вероятно и това до някъде има връзка, но тук ние говорим и за друго. Липсата на добър менеджмент в живота поставя... Аз съм така... Искам да, нали, да обърна внимание, защото това е голям проблем в България в момента. И искам да отбележа, че съм чувал неща, които съм се чувствал срамуван, засрамен и не мога да го възприема, че е нормално да кажем интелигентни, образовани българи да говорят по този начин. Да, ние не сме в джунглата, ние не живеем. Преди хиляди години не живеем в съвременен свят. България е европейска държава. Такова отношение не може да има. Няма как да има. По-добрият начин е да помоля и братята, съработници, приятели от всичките църкви в България. Това, което правите и вие. Вие казахте, че вашата жена помага на децата в детското училище. Добре, хубаво. Българина обича животните, грижи се за котките си, за кучетата си. Ами, примерно, защо не вземеш едно ромче да му помогне да се образова? Е такъв като мене, като видите, примерно. Ами ако той е бил в училище, той никой няма да бъде повече такъв, какъвто е бил преди. Той ще чете, той ще се моли, той ще бъде по-различен. Аз съм позитивен в тая посока и смятам, че е хубаво да се използва думата ром по-добре за другите, за да уважение и респект към тях. Аз наблюдавах твоята църква, по-късно черпих и повече информация. Може би това е едно общество, в ромския етнос, което е наситено с образовани хора. Искам да разкажеш, колко души имат висше образование при тях? Защото по принцип висше образование сред ромския етнос е много рядко срещната дума. А при тебе има, мисля, че доста сериозна бройка. Това е процес. Искам да кажа, че това е заслуга на много хора, на които благодаря. Колко са? Ами, много са. Много са, може би, в нашата църква, няма да кажа точната бройка, която е, за да не породи така лоши тълкувания на контекста. Искам да кажа, че в нашата църква имаме повече образовани хора, колкото целият факултет взет заедно в София. Имаме много доктори, говоря доктори на науките, говоря за образовани магистри в момента. В момента сме на финалната права на 5 юриста, които са. Имаме двама PhD, които са с западно образование. Аз самия съм кандидат доктор в момента с няколко степени, но казвам, че това е добър пример. Например, когато аз влизам в гетото или съм с децата, или карам колата си, се прибирам вкъщи, аз спирам и отделям време за малките деца и обяснявам. Те искат да карат кола като мене, искат да бъдат образовани като мене и питат, нали, казват, пасторе, защо е това така? И аз обяснявам защо е така. Защото ходи на училище,
Защото съм бил на училище. И ако той иска да има това, което аз имам, трябва да ходи на училище. Имам добри връзки с колегите от училището в Разлог. Това е много важно време. Тоест, училището трябва да се превърне в притегателен център. Пратете го ромчето, той стои на последната редица, стои 8 години и не може да чете и не може да пише. Той е бройка в училище. Той пълни списъците на учителите и те са го забравили, че стои там някъде. Той си е същи, 8 години си е ходил на училище, бой от майка му, от баща му да отиде на училище, неприязан от това, че се чувства нежелан в класа. Ние трябва да направим училището притегателен център. И пак се връщам на същата тема. Както вашата съпруга е била там, защо и другите не помогнат да ударят едно рамо на църквите, на обществата и, както казахте, в моите църква. Това е номер едно. Образование, образование, образование. Когато един човек е неграмотен, познавам хора, които стоят пред магазините и чакат там. И аз ги питам, какво правиш? И там каза, пасторе, би ли ми прочел в колко часа отваря магазина? Той е неграмотен да прочете в колко отваря магазина. А пък много се радвам, като видя, че един човек се изправи и успява. Окуражавам децата. Да, моето дете... Това правило ме е впечатление, че хора не могат да четат, обаче могат да броят. Е, това е свързано, това са дали две системи. Те обичат да броят, особено пари, нали? Да, така е. Така е, но знаете ли, на човека трябва да бъде как формирана тази ценностна система. Тоест, в смисъл такъв, знаеме, че ние си имаме такова поведение, девиантно поведение и на лице и факта. Отидете в затворите и да видите какъв контингент от затвора, колко от тях са роми. Даже ако искате, може и други неща. Статистиката говори много добре за всички тия периоди или за всичките неща, които се случват. Като погледнете в затвора, вие ще направите една извадка от тия хора какви са, какъв контингент са. Защо това се случва там? Какъв е проблемът там? Какво се случва? И тук не е въпросът само ние да констатираме наличност на нещо, т.е. ние поставяме диагнозата там. А диагнозата е постфактум. Ние трябва да търсим причината, които довежда до там и трябва да кажа, че църквата и евангелската църква е най-добрата предпоставка за едно добре развито общество. Погледнете вижте на Запад как сте, защото ние сега се намираме един кръстопът в България и така обществената политическата обстановка в България, особено пред изборите, е така малко дезориентирана. И в случая, така го казвам съвсем родолюбиво, много негативна енергия отделяме в тая посока. А е хубаво да бъдем фокусирани, да бъдем концентрирани. Да, ние сме малка държава, нямаме нужда от конфликти. Нито с Русия, аз съм руски възпитаник, нито с Запада. Да вземем най-доброто от тях, което е добро за нашата страна, за нашите хора да благоуспеят. Когато говорим за явно на там тръгна темата, друг път ще говорим на библейски и духовни теми, защото тук... Едното е свързано с другото. Да, така. Едното е свързано с другото. Но така, разисквайки... Искам да кажеш няколко думи за Националната ромска асоциация християнска. Uh-huh. Как точно се водите? Знам, че в Филаделфия се водих ще преди, сега не знам как се нарича, може би сте я преименували. Uh-huh. Ти вземаш така ръководно място там. Разкажи малко по този въпрос. Е, дълга история, но само ще кажа няколко думи така да фиксирам нещата, да се знае какво е. Значи, Филаделфия е отделна деноминация. Аха, той е деноминация. Тя е деноминация. В момента, да кажем, нали, къщата на Гранчаря е отделна деноминация. Но всички пастори в цялата страна, без значение от коя деноминация са и дори какъв етнос са, в тая организация не защото са роми, а защото работят с роми е наречена Асоциация на ромските пастори. Тия, които работят с ромите. Mm-hmm. И може да си и българин, мога да кажа, че... Каква длъжност вземаш там? Каква позиция? Аз съм основателя, нали, мога да кажа, президента на Асоциация на ромските пастори. Каква е дейността? Каква е целта всъщност на тази асоциация? Съгласно устава, тя си има, нали, свои цели, по които ние вървиме, но целта на задачата е да се евангелизира ромски народ. Да може да се говори. Аз благодаря на Бога за всички тия съработници, които са, защото за един такъв контингент на хора трябва мощен ресурс. И аз знам, че вие имате хубаво действие, влияние върху тия хора. Чувам това, което се говори във вашия регион, за вашето влияние на и като телевизия, и като личности, как помагате на хората. Дори на влизане вътре във вашата християнска телевизия, видях кои хора работят около вас. Това е начин да покажеш отношение към всичките тия хора. Всеки има право и никой от нас не е надраснал. Нуждата си от това да бъде обичан, уважаван, ценен. Ако че е по-черна кожата му, ако че кутията малко е била по-така, нали, била е на припек, да кажем. Но всъщност, какво има вътре?
вътре ценностната семя е съвсем различна. Нека да помогнем на хората около нас. Това е християнска ценност. Значи, това отчасти ни прави членове на вашата асоциация. Разбира се, неформални. Разбира се. Че е така. Какво е влиянието на християнството, в какво се изразява влиянието на християнството сред ромската? Ние загатнахме това, сред ромската общност. Загатнахме това. Но какво прави вярата в Христос с един човек, с едно семейство, с една фамилия, с една махала? Тук мога да говоря дълго и широко. За тия 27 години ние сме писали книги, тук искам да използвам случая, моята съпруга Вили Христо написа книга точно в това, Ромката и Библията. Тоест, какво може да направи Библията в живота на една жена? И тоест, ромката не е само, нали, нека да кажа, рубиня в къщи, или пък машина за производство на деца, в лошия смисъл на дума, за което се извинявам. Тя може да бъде майка, която да промени живота на останалите. Като тя промени своя живот и отношението към тая книга, тя може да повлияе на мъжа си, на децата си, на близките си, на роднините си. Това съответно да повлияе на съседите, да видят. И аз точно това говоря постоянно. За тия 26-27 години в Христа, трябва да кажа, че тая книга дойде ли в живота ни, вече ние не сме същите. Ако ние не се отнасяме правилно към нея, това ни прави религиозни и плода вече ще бъде съвсем различен. Но в този случай истинското отношение към Библията, към Словото Божие, истинското отношение към Бог и към молитвата е в основата на промяната на човешкия живот. Това е моята мечта, това е и работата, и мисията, на която съм призован. Между другото, наблюдавам този процес на християнизиране. Uh-huh. Както евангелските служители казват, евангелизиране сред ромските общности. И виждам, че сред тях има едно духовно пробуждане. Така е. Има, спокойно мога да го кажа с църковен език, съживление. Така е. Съживление. И това не е просто еднопосочен процес. Всеки, който е съживен, започва да съживява други. Така е. Просто съм удивен от активността и в натурален вид, и в виртуален вид. Хората отиват по поляните и проповядват, в площадите и проповядват. Те не се интересуват много от разрешение. Не се плашат от това дали кмета е дал утвърдително писмо да могат да евангелизират. Те просто отиват и говорят за Бога и за своите си преживявания, дори и да не го познават достатъчно. Също така наблюдавам и интернет пространството. Там от известно време човек може да се включи на живо чрез своя телефон. Проповедници след проповедници излизат и ако кажа, че 99% са от ромски происход, няма да сгреша. Явно тук става нещо сериозно. Аз така искам да използвам случая да помоля вас и така вашата християнска телевизия за по-широк форум за образователните предавания. Така много хубави предавания и това да достигне до повече хора. Тоест, какво имам предвид да кажа? Значи, неформирания характер е лесно податлив на влияние. Да кажем, дори и сектантски течения от чужбина. Ако погледнем исторически, първи век след Христа, веднага Йоан Богослов, или ако щете Йоан Дамаскин, пише за повече от 100 течения, които са сектантски течения. И ако щете и монтанизма, и ако щете и николаити, и днеска, всяко нещо, което е далече от тая книга, ни отдалечава, е сектантство. И ни трябва да бъдем внимателни. Т.е. четенето, изучаването, внимателното или още повече подготовката на пастира, на водача е от много голямо значение. А иначе, така както го казахте, много ми хареса първата дума, която тръгнете. Съживени. Ако не си съживен, значи си мъртъв. Значи трябва да бъде съживен, за да съживява и другите. Както каза писанието, всички сме виновни, всички съгрешихме и не заслужаваме да се прослави Бог от нас. Но понеже Неговата Божия благодат ни възкреси и заедно с това, като ни са възкреси, поставени отдясно на Него. Тоест, като разбираш привилегията и честа, която Бог ти е дал, ти си отговорен, защото привилегията върви заедно с отговорността. Не можеш да бъдеш само привилегирован.
ти носиш отговорност. На думите на, нали, на юристите, т.е. едното е свързано с право и задължение. Т.е. ако няма това, което е писано в диспозицията, след това има санкция. Ти трябва да знаеш за какво става въпрос. И това е свързано и с, както казахте преди малко, не се интересува от разрешение на кмета. Какво ти пречи да отидеш да помолиш кмета? И там задавам и следващия въпрос. Ако не си бил, писанието казва, че трябва да уважаваме кметовете, трябва да се молим за тях. Трябва да се. Ако си сбъркал, как ще отидеш да го погледнеш после в очите този човек, който може да ти разреши да отидеш? Тук искам да се обърна към управниците, които са, че църквата в България се нуждава от подкрепа и разбиране, без значение дали е православна, или католическа, или протестантска. Църквата е най-близко до ценностната система на един народ и на нация. И тя трябва да бъде част от това, което се случва. Моля ви, какво ще кажете за евреите, примерно? Вярата отдалена ли е от държавата? Вижте да видите колко по-близко е вярата с държавата, толкова ценностната система е по-висока. Понеже така дискута ще отиде в друга посока, но ми се иска да държиме така близостта на Словото Божие. Да. Аз, слушайки твоите разсъждения, знаейки, че ти имаш наблюдение в, сред тези процеси в ромите за съживяване, както спомена преди малко, можеш ли да предложиш една рецепта за съживяване на българите, на тези, които са нашият етнос, българският етнос? Какво би трябвало да се направи? Аз съм българин и аз съм част от тая страна и мога да кажа, като българин казвам рецептата, която е. Няма Бог, няма сила. Няма Библия, няма успех. Погледнете и вижте тия държави, които са успели. За голямо съжаление, България в момента следва Европа, което, нали, е добре, обаче Европа губи ценностите си. Вижте какво се случва. Липса на лидерство. Значи, тая Европа е била носител на гръцката култура и ценности през Новия Завет, която започва от първия век. Всичките тия държави са приели християнството. Днеска те бягат от християнството и следствие от бягството от християнството е това, което се случва на Запад. А пък ние в момента копираме техните ценности, при положение, че ние имаме по-добри ценности от тях. Евангелието, преди да отиде на Запад, е минало през България. И тук е бил и апостол Павел и другите. Хубаво да се върнем към Библията. Така, това е рецептата. Това е рецепта, да се върнем към Божието Слово, към истината. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Да, имаш ли нещо, което искаш директно да кажеш на телевизионните зрители на Българска християнска телевизия? Много неща имам да кажа, но нека да го кажа в едно изречение. Бог и България. Само тия двете неща. България е майка, а Бог е баща. И ако тая църква и България не ти е майка, Бог не ти е баща. Ние трябва да го разберем това. Че без Бог България не очаква нищо добро. Това са едни прекрасни думи за финал на нашият чудесен разговор. Искаме да пожелаем успешно завършване на образованието, доктората и там ред други неща, а също така и успех в развитието за добро на Ромската асоциация и не на последно място. Не на последно място, благословение, духовен растеж в църквата в Разлог. Ние с моето семейство носим много топли спомени от там и ви благославяме в името на Божия Син Исус Христос. И аз ви благодаря за това време, което ни отделихте. Позволете ми финалната част да бъде Бог да пази България. Бог да пази България. Амин. Благодарим на епископ Асен Христов за времето, което сподели с нас и с сърцето, което отвори пред нас. Уважаеми зрители, завършвам тази среща с удовлетворението, че нещата, които споделихме с вас, наистина ще допринесат за духовна полза на всички ни. Бог да ви благослови!